Здравейте на тези, на които не се познаваме. Казвам се Ясена Христова и съм от редакторския колектив на Клет България, отговарящи за предучилищното образование. Поводът за нашия уебинар днес е по-подробно и в детайли да ви разкажа за, може би смело да кажем, но най-голямата платформа с най-голям брой ресурси в подкрепа на учителя и децата в предучилищна възраст. През този месец пътувах доста и аз и колегите ми, срещахме се с много голяма част от вас и видяхме, че има нужда да представим наистина всичко това, което сме направили, обединили усилия. Затова и повода отново да се видим днес. Срещите ни продължават, ще се видим и следващия месец. Сега ще споделя екрана си и ще започнем с представянето. Предполагам, че всички вече виждате моята презентация, темата, по която сме обобщили всички електронни ресурси, които ние от Клет България сме разработили и събрали на едно място за вас. И така, се вземем накратко, защо казвам, че е най-голямата. Защото на едно място събрани ресурсите на трите програмни системи, на трите марки, които са част от семейството на Клет България. А именно програмна система Приятели, разработена от марка Anubis и авторски колектив професор Надежда Витанова, професор Таня Борисова, доцент Катя Гетова, професор Иляна Мирчева и други имена, които и до днешен продължават да споделят своите знания, опит, методика, която е абсолютно приложима в работата ни в предучилищно образование и работата на всеки учител в детската градина. Другата система, това е моите приказни пътечки на марка Bulbest 2000, отново с безкрайно познати и любими наши преподаватели. Това са професор Стойка Здравкова, професор Марияна Богданова, прекрасните песни на Маргарита Шосеова и други, като те са подарили към всяко едно, към всяка една от познавателните книжки важният, ценният опит и, разбира се, разработен и пробиран след това от учители, защото всички знаем, че без практическата приложимост на всички задачи няма как да работи. И третата система, която ще представим чрез електронните ресурси, това е Аз на детската градина и аз ще бъда ученик на марка Изкуства. Тук доцент Райна Захариева, доцент Димитър Димитров поставиха едни основи, базирани точно на играта. Разбира се, с действащи учители, директори и специалисти в областта на предучилищното образование и методика, комплекта е разработен и вече доста години е на пазара. Последните одобрения на тези комплекти, с които предлагаме в момента и работите вие в детските градини, е 2018 година. От тогава минаха вече 5 години, по един набор деца отраснаха пред вашия поглед. Децата знаем, че са различни, виждаме го всеки ден, не само между различните випуски, а и в самата група. Затова се опитахме да предоставим съдържание по голямата му степен електронно, което да може учителя да залага все повече на индивидуалния подход, да намери специфичното и преценявайки и обследвайки своите деца, с които работи, да може да избере най-подходящите задачи, които да бъдат в подкрепа на децата. Първата добра новина, че за да може да достъпите до нашите електронни ресурси, единственото, което ви е необходимо, това е регистрация в платформата, чрез входа, който виждате най-отгоре, id.clet.bg, нещо, което мисля, че всеки един от вас без проблем може да направи за тези, разбира се, които не са го направили.
Сега ще ви изпратим и линк за бърз достъп, за да можете да го виждате. Какво реално ще намерим там? Там ще намерим всички електронни ресурси. Директно, за да не ви разказвам, мисля, че по-добре е направо да ви покажа това, за което говоря в момента. Ето, входът в самата платформа. id.clet.bg, изписано в лентата. Можете да си направите профил чрез по няколко варианта. Виждате ги изброени. Как ще го направите, вие преценявате. Всеки един от учителите в една група, работейки, повечето двамата, могат да си направят собствена персонална регистрация, която ще им позволи след това и самото пространство да го подредят по начин, който да им бъде удобен. Но разбира се, могат да ползват и обща регистрация чрез имейл на групата или такъв споделен от детската градина. Ясно ви е, че аз вече си имам такъв имейл, въвеждам си го и достигам до самата възможност, входа към всички ресурси. Новото е, че вече имаме отворен достъп до образователния софтуер ИТИ в детската градина, плюс входа към самата електронна платформа Китабо, върху която се намират електронните познавателни книжки и допълнителните ресурси. Ще започна първо с платформата Китабо, защото тя е от една страна строго подчинена на самите познавателни книжки към системата, която използвате и в същото време ви дава достъп и до останалите ресурси. Избираме си, влизаме директно в нея и системата ни зарежда електронните ресурси, които са ни необходими. Ето библиотеката, която сме направили за детски градини. Какво намираме тук? Тук имаме, виждате в момента, този момент са 89 ресурса. Като казвам ресурси, това означава, че имаме 89 обособени книжки. Това са всички познавателни книжки на всяка една от системите за всяка възрастова група. Мои приятели, моите приказни пътечки, и аз съм детска градина, ще бъда ученик, всички познавателни книжки. В електронен вид, т.е. точното копие на хартияния вид, но за да можем наистина да бъдем полезни и да имаме интерактивност, на всяка от страничките, разбира се, където е необходимо, сме добавили и допълнителни ресурси под формата на аудио, видео, изображение, което да омагледи работата, или пък малки игри, като пъзел, оцветяване, кодиране чрез цветове и други, които да бъдат в подкрепа на задачите, които са заложени спрямо очакваните резултати към конкретната тема. Новото, което направихме, което мисля, че в момента е наистина много ценно за вас, е, че по този начин сме отворили и самото съдържание на книгите за учителя. Имате достъп до всички книги за учителя или всички методически ресурси, които могат да бъдат подкрепа. Давам пример. Работите по приятели за втора група. Получавате достъп до познавателните книжки, имате достъп към книгите за учителя, но пък имам достъп и до първа група. Там ще се взема задачка за децата, които им трябва допълнителна подкрепа, или пък още един пример, с който да надградя след това във втора възрастова група, но ще мога да подскоча и да си взема задачки от трета група или от четвърта за децата, които се справят по-добре или искам малко да надградя това, което съм заложила с децата. Но понеже само една система не ми стига, затова имаме достъп и до другите две програмни системи. По същия начин, за черте възрастови групи и към системата, както дах пример с приятели, т.е. моите приказни пътечки и аз съм детската градина и аз ще бъда ученик. По този начин всеки един от вас разполага не с една, а с три идеи и реализацията им чрез готови задачи на самите ситуации.
Като казах преди малко, че познавателните книжки са дигитализирани, т.е. в електронен вид и добавено съдържание. Какво имам предвид? Всяка една от книжките, в момента в който си изберете, изглежда по този начин. Страничките, които са за всяка една от възрастите. Имам съдържание, т.е. мога директно да отида на страничката, която ми трябва. И основни, мога да си отбелязвам бележки или да добавям ресурси, т.е. има добавени, които мога да използвам директно в своята работа. Ето тук, за страничка 19, имам директно произведението, което ми е подадено. Дядо и Ряпа. Дядо Белобради, Ряпа взе да вади. Разбира се, плеера можем да спираме, да разделяме на епизоди, да се връщаме назад. Т.е. наистина може да бъде помощник в многократното на моменти прочитане на едно литературно произведение. Освен това, мога да си отбелязвам с моливче, да си правя бележки или с маркера да ограждам това, което ми е необходимо в работата с децата. Че съвсем произволно в момента ги правя. Могат различни бележки, които да бъдат поднесени и да могат да бъдат използвани от нас. По този начин директно улесняваме учителя в осигуряването и на... Радовичке, благодаря ти за че... Някой се включва в нашия разговор. Здравей, поздравяваме го. Ще продължим нататък, пак ще помоля наистина да заглушите микрофоните. Предполагам, че е станало инцидентно някой клопе се е добрал до вашето устройство. Защото те го могат. При тях технологиите са без необходимост от учене. Това дигитално поколение, алфа поколение, което отглеждаме, те абсолютно интуитивно работят с технологиите. Ние сме тези, които се нагаждаме спрямо техните потребности. И може би това е една от причините с технологичния напредък и дигиталната грамотност, която и след това в начален етап е много силно застъпена, да обръщаме внимание на умерената доза технологии, поднесена по правилния начин, с образователен процес, в самия образователен процес, под формата на диалог. Важното, което казваме, че не е хаотичната работа на детето си на устройство, а по-скоро наистина ценза, който е необходим за достигане на дадена, за изпълнението на дадена задача. Затова знаем всички, че и при нас и ние сме установили, че първо поглъщаме информацията зрително. Това е нещо, което ги грамва. И вече след това поставяме отделните задачи или изграждаме уменията, които имаме задача да направим. Ще се върна отново, извинявам се за отклонението. Книгите за учителя имаме ги директно в пълен формат, с всички необходими разпределения, които се виждате и самите съдържанието, което е заложено към всяка една от книжките. По този начин достъпваме и на трите системи всички ресурси за всяка възрастова група. Сега, ясно е, както видяхме, че 89, много голям брой, а той ще ви каже защо и продължава да расте. Ако аз работя с една система, няма да ми е удобно всеки път да ровя по всички странички, т.е. всички книжки, за да намирам това, което ми е необходимо. Затова ви съветвам да си добавяте една звездичка, като на всички приложения мобилни, в момента в който си добавя звездичката, в папката любими ми се появяват тези, които аз съм си избрала. Ето аз няколко пъти вече добавям и виждате, че библиотеката, моята персонална, вече се увеличила. Това беше едно от подсказванията, които да ни бъде удобно, когато използваме обща регистрация с колегата, нали, че трябва да се съобразяваме с това пространство, как да се организираме. Затова винаги съм съветвала тази регистрация да бъде индивидуална. Преди малко като казах за колегите, които все още не са се регистрирали, предполагам, че сред вас има такива, които са се регистрирали вече. Ако вие в тази учебна година сте наши клиенти, системата автоматично ви препознава и имате отворен, осигурен достъп до всички ресурси.
Колегите, които сега правят регистрация, не познават платформата и не я използват в работата си през настоящата учебна година. Могат директно след като се регистрират да се обърнат към нас с имейл, на който ние да им отворим, да я отключим и да могат спокойно да разгледат. Мисля, че това е един от най-лесните варианти, в които ние можем да разгледаме всички ресурси, било то от хартиения вид или електронни допълнителни, които сме направили. Казах ви, че вече от тази седмица първата ни добра новина е, че имаме готов достъп отворен за, освен за самата платформа и към образователния софтуер. Но да продължим с платформата. Освен тези книжки, които ги имаме на хартиен носител, към трите системи, плюс методическите насоки в различни форми, дали книга за учителя, дали методическо ръководство, ние сме създали и няколко така наречени бели папчици, бели книжки. Виждате ги в момента, те са позиционирани в началото на всяка една от системите. Какво имам предвид? Бяла книжка е и музикалната звукотека към всяка една от марките приятели, моите приказни пътечки и аз ще бъда ученик. Какво е удобното? Че всички музикални произведения от първа, от ясна дори до четвърта възрастова група са събрани на едно място, на един клик разстояние, както казвам аз от вас, и можете да ги използвате ежедневно в работата. Ето сега, предстоят прекрасните празници. Баба Марта, 3 март, 8 март, т.е. март месец е изпълнен с много празници. Можем да използваме различен арсенал, който сме ви осигурили от музикални произведения. Също, разбира се, важи и за литературните и допълнителните задачи. Отново към всяка една от марките имаме добавени по една бяла книжка, разработена от нас. Това е за учителя. Какво включва тя? Разбира се, всички видове разпределения, които могат да съществуват. Като казвам всички видове, освен по група, освен по образователни направления, по ключови думи, за смесените групи, нещо много ценно, имаме различни варианти, които сме ви предложили на разновъзрастовите групи. Първа и втора, втора и трета, трета и четвърта или пък такава, която обхваща децата от първа до четвърта възрастова група. Всички тези разпределения можете да ги намерите в тази папчица, събрани на едно място. И освен тях, разбира се, другото, което е ценно и полезно е, че там сме прибавили в електронен вид и протоколите, които са за проследяване на постиженията и описанието на самите процедури. Това е тема, която и в трите програмни системи е много силно застъпена. Изведено съдържание в удобство на учителя, протоколи за проследяване на тези постижения, началото и край на учебната година, тематични, които могат наистина да окажат да откажат подкрепа. Видях въпроси, ще отговоря в момента, за да го изчистим. Всички бели книжки са само в електронен вид. Тоест, белите книжки по този начин за всяка една от системите сме ги разработили ние, т.е. ние сме ги създали, няма ги в хартиен вид, но са в подкрепа на самата програмна система. Предполагам, че вече сте се запознали или колегите, които тази година работят, знаят, че при заявка на познавателните книжки добавяме към всяка една възрастова група, към всяка една група, която е заявила, независимо коя от трите системи, ние ви добавяме и комплименти от наша страна. Това са различни табла по безопасно движение по пътищата, летените дни, вълшебното дърво и други ресурси, флашкарти, методическа подкрепа, достъп до цялата платформа, комплект дипломи за всяко и грамоти за всяко дете и разбира се детското портфолио, което неизменна част от процеса началото и в края на учебната година. В момента сме успяли да добавим още няколко нови бели книжки. Това са три от на вид, които са първата е безопасно движение по пътищата. Защо ги споменах във връзка с таблата? Това е защото освен таблата, които ги имаме в хартиен вид за всяка една от възрастовите групи, изведени понятията, които са заложени към учебната програма, плюс снимки на реалните ситуации, ние заложихме на модела, в който това табло
ще ни бъде удобно, когато го имаме, освен в дигитален вид, да го имаме и с допълнителни, т.е. да бъде наистина интерактивно. Кога, как иначе ще чуем автомобилите в специален режим, освен ако не са ни такива. Имаме полицейска кола и допълнителни ресурси. Т.е. навсякъде сме добавили съдържание, което може да бъде под формата на изображение, аудио, видео. Добавили сме понятията на самите елементи, които са включени, звукови сигнали и други такива. И разбира се, странички с идеи, които могат да бъдат използвани и за оцветяване, и за разпечатване. По този модел сме направили и другите табла. Облечена е в рокля на Рае. Стилна униформа черно-бяла. Включили сме гатанки, стихотворения, песнички, които могат да ни бъдат в помощ при провеждането на 3 до 5 и повече ситуации, които имаме в учебната година. Когато направихме дигиталните табла безопасно движение пътищата, започнахме и процеса на дигитализиране и превръщането им наистина в интерактивни и на останалите табла, които знаете, че разполагаме и са така доста нови, интересни, които можете наистина да гледате в нашия сайт. Какво имам предвид? Ето го таблото за животните във фермата. Имаме музикални произведения. Тоест всички бутончета черните, които виждате по цялата страница, т.е. по таблото, са ни допълнителен ресурс, които са ни подходящи. Да, те са в комплекта, който е за първа възрастова група, но разбира се, че ние можем да ги използваме навсякъде. Ето тук имаме и видео, което е директно вградено и мога да използвам в работата си, което ще ми направи препратката с околния свят, математика и каквото още се подсетите, разбира се, и с музикални произведения, Бръмбър, които сме включили. Шторец. Има 8 копита. С тях плете Нерит. И други такива, които можете спокойно да разгледате. Аз съм спокойна, че в момента и да не видите всички ресурси, можете съвсем спокойно да ги разгледате след регистрация на id.fle.bg. Казах ви, че всяко едно от децата получава като подарък комплимент от нас и грамоти и дипломи. 3 грамоти, които може да произведете според различни празници и една диплома за завършването на съответната възрастова група. Добавили сме и още в електронен вид, които можете да изтеглите и да подарите на децата по различни поводи. Ето такава за входа в детската градина, за всяки един септември месец, когато посрещате децата, когато имаме различни празници, знам, много често те са свързани с плуване, футбол и други спортове, които можем да предоставим. На този модел, тези бели книжки, които до сега ви показах, продължаваме реално да допълваме и няма да се изненадвате, ако през следващото ви влизане в платформата, елементите вече не са 89, ами малко повече дори, които да бъдат ваш помощник. Разбира се, можете винаги да ни напишете и да ни предложите или да ни посъветвате какво друго да добавим. Нещо, което на вас ще ви бъде в полза. За нас е важно и ценим наистина това, което можете да бъдете, да използвате директно в своята работа. Да се върнем отново, както ви казах преди малко, чрез платформата idcle.bg. В момента вие имате достъп, да, уебинара ни е по отношение на ресурсите, които са за детска градина, но същата добра новина е, защото всеки от нас е и родител, е, че и платформата Easy с достъп от 1 до 12 клас е отворена и вие можете да достъпите съвсем свободно всички електронни ресурси. Видях в чата, че имам един въпрос, който е за профилирана подготовка 11-12 клас. Те са от не са режим в този режим в момента, не са отворени, няма как да ги достъпите тях, защото и техния статут е малко по-различен. Но да не отнемам от времето в момента на колегите, можете спокойно да ни пишете и да решим този въпрос. Както ви казах, ето тук в момента вече се появяват 4 нови категории.
Това е образователният софтуер за детска градина ITDG, първа, втора, трета и четвърта група. Съвсем накратко за колегите, които не познават образователния софтуер и не знаят за него. Това е единствения на този етап образователен софтуер, одобрен от Министерството за всички образователни направления, за всички групи. Казах ви в началото, когато започнахме, че 2018 година премина процедурите по последното одобрение на познавателните книжки. Всяко от издателствата внесе, както и ние, комплект с познавателни книжки и имаше възможност за три варианта. Първият вариант е само познавателна книжка в хартиен носител. Вторият вариант е познавателна книжка с електронен носител, т.е. копието на хартиен носител, дигитално, това, което аз до този момент ви представих чрез платформата ни в Китабо, в която имате достъп в момента. И третия вариант е записано и в наредбата и в закона, и че могат да бъдат само електронен вариант. Затова обединихме усилия и разработихме съдържание, което да отговаря на изцяло на очакваните резултати, заложени в съответната възрастова група, да ги покрива по всички образователни направления, изискващи познавателни книжки. Тоест български език, математика, околен свят, изобразително изкуство, конструирани технологии и музика. Искам преди да ви ги покажа да направя едно уточнение. Колеги, нашата идея ни най-малко не е да заместим работата с хартиените, работата в музикалния салон, работата на децата с фина моторика, работейки по масичките или в друга среда, в букатата ви, образователна среда, която осигурявате в детската картина. Нашата основна идея беше да успяваме да надградим съдържанието, което е в самите познавателни книжки, като добавим още съдържание, което да бъде в помощ на учителя. Може би една от основните причини е, че български език и математиката са благодатни това да се случва. Какво имам предвид благодатни? Ами всички литературни произведения ги имаме озвучени, които се случва в динамиката на интерактивните упражнения, които са около тях. По същия начин математиката, знаете, връзката за геометричните фигури, цветовете, числата, какви препратки можем да направим и с околния свят, и с другите образователни направления. И не на последно място, околния свят. Все повече наблюдаваме. Първо, в детската градина всичко ни се случва с празничния календар. Като започнем от септември месец с настъпването на есента, преминем през празниците, неволно стигнем до Коледа, Нова година, кукирите след това. Сега се подготвяме за три прекрасни празника и още започват пролетните празници. Околният свят е водещ при планирането, при избирането на глобална тема, с която ще починим съдържанието през цялата учебна седмица. И в същото време природата най-често си прави на моменти шега с нас. Декември месец трябва да представим зимата и промените в природата, на някои места сняг не заваля. След това, ето сега, наистина не ми се сърдете, наистина слънцето днес е прекрасно навън, ама пък ако другата седмица, когато си говорим за всички пролетни цветя, вземи, че стане студено и завали сняг, пак няма да имаме основа, по която да работи. Тоест, постарахме се да нагледим това съдържание наистина да бъде в помощ на учителя. Всички модели, които са поконструирани и технологии, с кратки клипчета, с идеи за добавяне на още и още предложения, които могат да използват, са част от този образователен софтуер, разделен спрямо възрастовите групи. Той може да бъде използван и от трите системи. Да, разработен е по съдържанието на една от системите, но разбира се, това не означава, че не можем да го използваме към трите системи автоматично, за улеснение на всеки един от нас и за работата му, която планира с децата в съответната възраст. Това може би така съвсем накратко беше за идеята и за разработването на този образователен софтуер. Какво съдържа реално той? Той съдържа игри и готови теми или ситуации, които можем да провеждаме с децата. Игрите са разработени за трета и четвърта възрастова група.
веднага ще обясня защо в първа и втора няма. Защото първа група, за да можем да играем с децата такива игри, които са вече за автоматизация на знанието, ние при това трябва да сме натрупали ресурси, които да могат те да обработят. Тоест, първо трябва да сме въвели знания, да имаме знанията и уменията, да сме ги упражнили и тогава вече имаме готовността да работим с тях. Да, задачите, които сме предложили в третия, в четвърта възрастова група, отговарят на стандарта и могат да бъдат използвани при по-малките по възраст деца, но приложението и акцента е вече в трета и четвърта подготвителни групи. Сега ще ви покажа една такава ситуация, една такава игра. Ето ги игрите, избираме си игрите. Те са разработени по български, математика и околен свят. Български език, игрите са Паметливко, Досетливко и Знайко. Играта Паметливко е на принципа на мемори картите или двойките, еднакви карти, които познавам. Понеже сме в направлението български език и литература, затова са разделени и спрямо групите звукове гласни, сонорни и под буквата З и Д сме разделили звучни и беззвучни в комбинация. Цялата тази информация, която аз в момента споделям с вас, на съответния екран сме ги скрили под бутончето И. Избираме си го и там се зарежда информацията, която... Ето, виждаме, че играта Паметливко и по всяко едно от бутончетата виждаме точно кои двойки звукове са включени. Факт е, че при играта, като изиграем веднъж, няма какво повече да ни трябва информация, но разбира се, сме го направили за удобство. Знаете, че още по време на пандемията така ние отново бяхме отворили всички ресурси и колегите споделяха и много от децата работиха със своите родители вкъщи. Наистина беше в помощ и на родителите за запознаването с тази информация. Но да се върнем на играта. Хайде първо на гласните, защото ни е още първата, с която сортираме. Зареждаме за 6 карти. Произволно започваме отварянето им, за да оцелим чисто визуално две еднакви букви. Факт е, децата могат да назовават звуковете. Предобързо решение. Имаме звуков сигнал и в същото време броя на картите се увеличава. Но този брой на картите не може да се увеличава до безкрайност. Когато изиграем няколко нива, успешно, ние сме осложнили. Ако на първото ниво само зрително ги запознаваме с двойките еднакви карти, то на второто ниво, за да имаме двойка карти, която да се отвори и да остане отворено, на едната от картите имаме буквата, наречем А, а на другата карта имаме обект, който започва с първи звук А. Тоест, идеята е максимално да елиминираме налучкването и в същото време да подадем така съдържание към тях. Тоест, да ги провокираме да работят и да произнасят съответните думи, които извиждат изписани или изрисувани чрез обектите. Отново имаме няколко игри, нива, започвайки от 6 карти. И третото ниво е, когато имаме два обекта, на които първи звук са една и съща, т.е. първи звук са едни и същи, да речем агънце и ананас е двойките карти, които можете да използвате. Същата игра, Паметливко, я има и в направлението математика. Там, разбира се, акцента ще бъде цифрите на числата. Първо зрително ще се запознаваме с цифрите на числата, след това ще надградим, като от едната карта ще имаме цифрата на числото, от друга страна ще имаме количествено представено отговарящо на това число. И на третото най-високо ниво, когато имаме две предметни групи с еднакъв брой, които ще направят и двойката карти. Другата игра, която е в разработена, това е Досетливко. В български и в математиката има различно съдържание. Понеже сме в български, показвам ви в български в момента, отново разделение спрямо звуковете. И въпросът ни е, кое е различното при определенето на първи звук.
Сега, тук имаме различни подходи, които можем да направим децата. Децата могат да назовават всеки един от обектите, да казват кой е първи звук, за да стигнат до верният отговор. Автоматично се зарежда следващата комбинация и отново ние продължаваме на този модел. Кое е ценното? Ценното е, че ние така сме разработили съдържанието, че картинките може да се повтарят, но задачата в този вид няма да бъде повторена. По този начин даваме шанс на децата да се изредят, т.е. всеки да има своя собствена задача, която никой друг да не е решил. Това е, че и аз не знам в момента с решаването на тази, коя ще бъде следващата, която ми се зареди. Но надявам се да се справяме. Ако не, децата ще ни подсказват. И третата игра в български язик е Знайко, която сме направили по-голяма диференциация спрямо звуковете. Това беше по съвети на логопеди, на ресурсни специалисти, а и на самите учители в детската градина, защото по този начин те могат да работят конкретно с определените двойки или звукове, които или в случая гласните, сонорните и така нататък. Хайде направихме с гласните, сонорните, хайде с ВФ. Тук сме направили три поднива. Първото е отново. Назовават, определят първи звук, но кое започва и му подаваме кой е звука, който търсим. В случая с П. Децата назовават четирите обекта. Забелязвате, че и четирите обекта в тази игра са само с тези звукове, върху които ние работим. Тоест, наистина не излизаме от тях, за да можем да постигнем това, което сме им заложили. Разбира се, като объркаме, аз го оцелих да я искам, дори не прочетох. Имаме друг звук, картинката остава обекта, можем да потвърдим, да проверим, да коментираме с децата. Същата игра е имаме и когато определяме последния звук, в четвърта възрастова група, децата се справят доста умело и в тази посока. И третата игра е броя на звуковете, определен като сме ограничили до 5. Мисля, че който може с 5, ще може и с 105. Така че да упражним първо и да усвоим това знание при децата. В същото време, играта, която е в математика, паметливко казахме с memory карти с числа, цифрите на числата. Досетливко имаме така любими и малко позабравени сериаци или различни редици, които имаме по геометрични фигури, имаме с други форми, имаме с цветове. Кое е липсващото? Удобното е, че в момента, в който влезем в една игра, аз със знака, който е с обърната стрелка, мога да си сменям задачката конкретно само в тази категория, която съм влязла. Защо го казвам? Защото следващото ниво е осложнено. Тук са така наречените сериаци от втори ред, с повече геометрични, т.е. с повече признаци, по цвят, повече цветове или с повече геометрични фигури, които могат да направят редуването. И там някой път може ми се наложи да я променя, ако видя, че да я срежат с турнеи. И третата подигра е на принципа на домино, зарче, броенето в прав и обратен ред. Ако за първи път децата се виждат тази задача, ясно е, че когато са в обратен ред и първото ми лисва, на тях ще им е трудно да се сетят. Затова аз спокойно мога да си я сменя. Виждате, че мисля, че така вече ще се справят. Едно, две, кое е следващото? 4, 5, 6. И те ще ни дадат отговор на това, което ми заложили. В играта Знайко, понеже времето напредва, ще се опитам да само да ви разкажа, са основните категоризации, които има правим. Извинявайте, количествените определения. Имаме по колко са, чисто за да могат да преброят. След това имаме от категория една и също, както тук е превозната средство, кои са 6, като тук можем да използваме като основа за провеждане и задаване на още въпроси, не само по математика, кои са повече, кои са по-малко, с колко са повече, с колко са по-малко, а можем да добавим съдържание да определят каква е категорията вече в околния свят, как се наричат, т.е. коя е групата, за всяко едно от превозните средства, с кой звук започват, с рички, т.е. още и още знания на базата на играта, която сме направили. И след това имаме и в обратна посока колко са в случая шоколадите, които сме направили. Отново можем да същим. Ето ви животните от далече и други, които можем да направим. Игрите, които са по околен свят,
Само в категорията знайко, категоризацията. Кое е различното на принципа на превозните средства, според място и на придвижване, на принципа на животните, различните категории и плодове и зеленчуци. По-интересно е това, което се случва в ситуациите или темите, които ние сме ви задали. Избираме ситуации и зареждаш шесте образователни управления, както ви казах и преди малко. Тоест, по всички управления ние сме, направления ние сме дали съдържание, което може да бъде във ваша подкрепа. Представям ви едно от тях. Начинът, по който са разработени, е един и същи. Избираме си български език. Когато влезем вече локално в самото образователно направление, визуализират се 9 месеца, условно разделени задачите в тях, защото пък иначе трябва да имаме 36 бутончета, по-трудно ни е да се ориентираме. Но за да знам къде е темата, която на мен ми трябва, тук бутонът ти вече има голямо значение. Защо? Защото за всеки един от месеците, всяко един от направленията, ние сме дали съдържание, кои теми, къде сме включили. Както ви казах и в началото, самия образователен софтуер е разработен по една от системите. Аз съм детската градина, аз ще бъда ученик на марка изкуства, но мисля, че всички сме съгласни, че могат да бъде използвани и с другите системи. Защото стандарта, по който са разработени както познавателните книжки, така и образователният софтуер е един и същ. Може да има разместване, кое къде, в кой месец е подредено спрямо авторския колектив, но във всичките учи математика с числата, геометричните фигури, времеви отношения, пространствени отношения или пък български език за игрите с звукове, по двойки, гласни, съгласни, звучни, беззвучни, които са при литературните произведения. Малко е разликата, която може да бъде направена. Да, намираме си това, което ми трябва. В кой месец се намира? Избираме си го от месеца. Когато вече изберем месеца, всяко едно от тези квадратчета е готово съдържание по една тема. Да, това е готов ресурс за ситуация, но вие сами ще видите, че може да бъде не само една ситуация, а по-скоро обгрижване на цялата тема, която сме заложили по образователното управление, плюс най-ценното, че имаме различни връзки между образователните направления, което ни помага да интегрираме това съдържание. Отново бутона И. Защо го показвам? Защото тук вече ще видите това, което ние сме скрили за вас от децата. Абсолютно целият образователен софтуер е разработен, за да може детето интуитивно да работи, а това, което са указанията за учителя, ги имате разписани. Избираме си кой не е, кой е темата, която ще работи. Ето, едно литературно произведение, което дядовата ръкавичка е литературно произведение, което има в всяка една система. Няма как. Няма детска градина, според мен, което да не са запознали децата с тази връзка. И сега е до момента, за да отговоря на въпроса, който е в чата. Как можем да използваме софтуера, след като нямаме интерактивна дъска? И как можем да получим дъската? Ще разделя въпроса на две части. Първо, как можем да използваме софтуера? Софтуера го използваме по два начина. Единият е това, което аз ви показах. И двата случая ми трябва регистрация първо в idclet.bg. Защо два случая? Защото аз мога чрез тази регистрация и при наличие на интернет връзка, където и да съм, на което и да е устройство, ето случая лаптопа, който използвам, дали имам интерактивна дъска в градината, дали имам интерактивен панел, дали имам лаптоп, каквото и да е, аз мога да достъпя това съдържание, показах ви по кой начин. Чрез профила, образователен софтуер, директно избирам това, което ми трябва. Това е единия вариант. В същото време виждате, че ето тук при моите ученици най-отдолу е свали офлайн четеца. Тоест аз мога да изтегля, след като съм се регистрирала това съдържание, да имам достъп локално от моя компютър, дори и без интернет връзка. Това е удобството, което ще ми спести безкрайни главоболия, които съм сигурна, че всеки един от нас са му се случвали. Така че от самия софтуер не е обвързан с използването на интерактивна дъска. Дори още повече, ние така сме го разработили, виждате платформата, в която ние работим, че да можете да превръщате и екрана на вашия лаптоп като интерактивен. Сега ще ви покажа за какво имам предвид. Сега ще си направя. Виждате тези лилави инструменти, които са най-отдолу. Имаме, съставяме си нова страничка. Мога да си избера моливчето.
да си рисувам, мога с по-дебел маркер да го правя, мога да свързвам, мога с магическото пръстче, както му казват децата, да мести обектите, мога да си изчертая геометрични фигури, след това да ги отцветя и накрая с магическото пръстче да подам задачка да ги подредим по големина и различни други. Тоест, наистина, в момента го правя с мишката на ръката, така че можете да го и направите и вие. Но нека да се върнем в нашата ситуация. Ето тук стрелките, като на всяка презентация се придвижвам. Навсякъде, където му виждате кастофончета, а и не само там, може да ще прочетете в указанията, сме скрили звуковите файлове. Дядовата ръкавичка. Тръгнал дядо за златица. Да, разбира се, литературното произведение. Докато го слушаме с децата, появява се Мишлето в първи епизод. Извинявайте, да, първи епизод. След това, кой се появява? Зайо. След това се появява Кума Лиса. След това и Вълчо над Нича и накрая Баба Меца. Тоест, ето за тази интерактивност ви говорих. След това преминаваме на следващата страничка. Тази е моя, която аз си нарисувах. Тя ще изчезне, когато затворя. Отново се връщаме вече на епизодите, които с децата сме чули няколко пъти или съм им пуснала да се произведението в друг режим, защото вече гърлото ще ме е заболява наистина и мен. След това им даваме възможност по различен начин. Тук съм виждала различни варианти, в които са подредени животните. Да е така разбъркано, най-обичат учителят да е объркал и децата трябва да могат да свършат. Избираме си стрелка, този отсечката. Избираме си посоката и можем да свързваме. В същото време препратка с математиката, поредното в прав и обратен ред, упражняването на редните числителни, всичко на едно място. Разбира се, че тук мога да направя много други задачи. От условието, което аз ще направя като учител, децата ще направят различен, по различен начин ще се достигнат до верният отговор. Постарали сме се навсякъде при разработването на тези ситуации да предоставим възможност учителя да има свобода, да може да моделира това съдържание. Връщайки се на това, което в началото ви казах, че е важно да можем колкото си може да адаптираме съдържанието към съвременното дете, детето от алфа поколението, технологичното и в същото време да наложим до каквато степен успяваме и индивидуалния подход и да работим с децата с специални образователни потребности. Все повече чувам колеги, които ми казват, че познавателната книжка или на работата на масичките не могат да бият напредъка на децата, но пък софтуера или т.е. работата с електронните ресурси, дали през софтуера, дали през платформата с познавателната книжка, където ще огради, виждат реално неговите малки, но крачки на пет, с които могат да работят. Така, само до края ще представя самата ситуация. Отново се връщаме, че акцента ни е български език, активизиран наречник. Настървен, дългоуши, мъничка, рошава. Добре, така. Рошава. Ново рошава, не е тук. Така. Тоест, ние имаме от една страна акцент, който е по образователното направление, в която категория сме намерили, като търсим през цялото време връзки между другите направления. И виждаме, че всичко това, да, то е за дядовата ръкавичка, но веднъж ще бъде възприемане, веднъж ще бъде пресъздаване, веднъж имаме драматизация и препратки с другите образователни направления. Отново едно упражнение, което можем да направим по различен модел, както преценим ние да зададем въпросите за децата да подредят кой е първи, кой е втори, може в обратен ред. Отново допълваме. Гладен. Определени. Настървен. Страшен. Които са от самото литературно произведение. Спира той на пътя прашен, гладен, настървен и страшен. За кого се отнася това? Това е за нашия герой. Виждате, че с тази стрелка и светля, т.е. максимално стигнахме до края на ресурсите, които ние сме ви осигурили. И отстрани на бутона И имаме допълнителни работни листове. Те са част от познавателните книжки, както казах преди малко на системата на изкуство, но за другите колеги, които не работят по тях, могат да бъдат като работни листове, които да я изтеглят. Ето го баланса ни. Имаме фината мотора, когато децата ще се направят в книжките. Ще затвърдим знанията, като отбележат кои са героите от приказките, кои участват. И самото упражнение, което можем вече да направим
на хартия това, което те вече са упражнили по няколко начина, различни в самите ресурси. Наистина, съвсем накратко, обобщение на това, което сме разработили като цяло, връщайки се в моята презентация. Единият достъп, който мисля, че видяхте всички, т.е. към познавателни книжки, към образователния софтуер, който може да бъде в подкрепа. Софтуер. Ценното, че всички литературни произведения, всички музикални произведения, озвучени са и всички предметчета, които са изобразени, т.е. обектите, които имаме при на игрите с звукове, като елха да е, като ела да е ела, като елен да е елен. Т.е. ясно, правилно казано книжовен български език, можете да видите. В сайта ни имат достъп. Споделихме ви и до нашата брошура, където имате пълната информация за всички ресурси, които ние предоставяме, а най-хубавото от това, което казахме, че вие в момента свободно можете да ги разгледате като цяло. Подсещам отново, че всички методически насоки в електронен вид са на ваше разположение. Тематични разпределения, разработки, които са, да, повечето, че казват, нали, младия учител. Аз мисля, че не е само той. Мисля, че всеки един му е необходимо от време на време едно рамо, което така електронно да бъде поставено, или пък в същото време разнообразие и тези будни деца да можем да ги провокираме по различен модел, който е. Разбира се, годишните разпределения, това, което ви каза, ключови думи, учебни седмици, образователни направления, допълнителните педагогически ситуации за смесени групи и за безопасност на движенията. Допълнителните електронни ресурси. И стигаме до момента, в който мисля, че дойде края на нашата среща. Както ви обещахме, ще влезем във времето, което сме заложили. Сега е момента, ако имате и вие въпроси, мисля, че успях да прочета и да проследя. Както обикновено казвам, ако вие не ми зададете въпросите, по-добре да си пожелаем наистина прекрасен ден. Аз мога да продължа да ви разказвам, но наистина, моля ви, влезте и разгледайте малко това, което аз мога да ви разкажа и в образователния софтуер, и в познавателните книжки. Детално да разгледате как е структурирано, как е представено. Мисля, че всеки един от вас би си намерил това, което му е полезно, защото за нас е ценно. Да, събираме ресурси на едно място, за нас е ценно. Всяка една от системите запази своята идентичност. Да подкрепи, т.е. концептуалната рамка, която е поставена в проекта от авторския колектив, да бъде запазен. Изключително много ви благодаря за тази среща. Надявам се скоро отново да се видим. И ви желая един прекрасен слънчев, слънчев ден и приятна почивка, разбира се. Хубав ден на всички!